Аз съм Христо от Натуралистично и днес ще ви разходя в горите на Балкана, по пищните поляни с билки, сред водопади и още много магии. Ето това красиво цветенце, приятели, е всъщност билката Ниско Великденче. Та намерихме се на Великден с него тук в полите на Балкана. И тук е нацъфтяло обилно на една поляна до реката. Тази билка е подходяща да се бере лист и цвят и да се правят чайчета, които спомагат за кашлица, при астма, на дихателните пътища като цяло. Ето така изглежда. Често срещана е, сигурно сте я виждали, но не сте я обръщали внимание, може би. Но това може да се събере сега. Лист и цвят. Билкарстваме из България и навред. Ето сега ще ви покажа и още една хубава билчица, която тук е. Това е пълзящо срещниче. Аюга рептанс. Много красива, лилавичка. Махеста. Ето така излизат ниско листата. Тя също има много полезни действия. Може да проверите в интернет. Скоро ще ги опишем и по-подробно в нашия проект Билки и лекове. Проект, който подготвяме за опознаване на тези богатства, които имаме и за правене на различни билкови смеси, тинктури, излеци и всичко, което можем да споделиме с тях, което се даде от природата и което духовете ни благословят да споделим напред. Това е многоцветен кръстец. Cruciatella vipes. Също не е много популярна билка, която в момента се среща по поляните на горите и други места. Ето така изглежда, жълтее, прилича малко на енювчето по цвета си. Виждате от по-отблизо. Така срещу положно са на самото стебло. Това е полски хвощ. Хубава билка, която в момента е готова за събиране. Това са и летораслите. И тук в Балкана, точно до рекичката, много свежа. Ето го и китното букетченце с тези билчици. И след това ще ги изсушим и след това ще могат да се споделят напред. Правиме билкови смеси, лечебни чайчета и така спомагаме на хората да се свързват с природата и да си помагат здравословно, натурално. И рубриката Вълчо за билки продължава. Така идва сега лавчето от тази полянка и да видим какво ще продължава. Алелуя! Алелуя! Ето и едни красиви бели цветове от дърво, които ухаят много приятно. Познавате ли ги? В момента цъфтят пишно навсякъде. Да, точно така, това е акация или псевдоакация рубиния, което всъщност е един специфичен вид, който е по принцип се води инвазивен за България.
В момента залесяват с него и го разпространяват като медоносно и растение, подходящо за пчелари. Трябва обаче да се внимава много с него, тъй като акацията е инвазивен вид и той може да завзема активно пространствата, измества другите видове и да носи медоносна паша, но така, на цената на премахването на други наши сортови видове, които са типични за българската екосистема. Така че бъдете внимателни и когато залесявате, ако си вземате акации, така имайте го едно на ум. Централната част на Балкана. Кадемлиите, Ботев и красотата на гората тук. Ето едно сенколюбиво съобщество, приятели. Разпознавате ли тая билка? Ще ви подскажа, ако стъркате листата и се усеща много приятен лимонов аромат. Да, точно така, маточина. Дива маточина. Диви капини. Дива мента. И царица коприва. Това е, приятели, сенколюбиво съобщество тук в гората. Скоро ни предстои да направим билкова спирала с сенколюбиви растения в базичката ни в София. И затова сега ви показвам тези прекрасни растения, които ще ни бъдат част от антуража там за мястото. Така че очаквайте скоро още новини какво предстои. В Балкана през една горичка тече мъничка рекичка. Птиченцата пеят, сърнички подскачат и виреят тук и сега. А пък слънчо се подава в тази чудничка гора. И така, приятели, след прекрасната разходка вече сме си обратно в къщи и това е торбичката с билки, която събрахме днес от пишните поляни, каквото се даде от духовете и от природата. Сега предстои да се разделят тези билки и ето тук някои от тях са набрани в букети, другите първо ще се разделят. Но ето така са положени листи, които ще служат като тип подложка, за да може билките да се поставят върху тях. Желателно е да са някъде вътре, да не са на пряка слънчева светлина. Ето ги вече всички билки подредени, готови за съхнене, написани. И това е резултатът от днешното билкосъбиране в Централен Балкан, Стара планина. И така, продължаваме натуралистично да действаме. Благодарим.